Добър ден, господин Василев. Чуваме ли се? Виждаме ли се? Вие сте в Белград, ние сме в София. В предчувствие на изключителните заглавия във вестниците на Пеевски, които отново ще ни обвинят в заговор, комплот, конспирация, хранилки, храненици и прочие, ние, от честно казано, правим директно опит да се свържем с вас и, слава Богу, той е успешен, защото има за коментиране. Повод на нашата връзка в момента е, ареста на 5 души, свързани с голямото дело КТБ. Изглеждат изключително разнородна компания. Един финансов директор на Дунарит, един изпълнителен директор на вашата фирма Бромак, един охранител шофьор, един директор на Финаце. Как си обяснявате толкова разнородна компания, свързана с обвинения за пране на пари? Обяснението е просто. Целият процес, в който прокуратурата води срещу мене или мегаделото КТБ, е един абсолютен тюрлюгювеч, който е правен на крак, се щит с бели конци. Очевидно е, че прокуратурата добре осъзнава факта, че доводите им по основното дело са доста доста несигурни, доста слаби и затова опитва чрез система от дела, които са отделени от самото начало почти на досъдебното производство, да държи под контрол и да се опитва да шантажира множество свидетели по основното дело, които чието показания не се харесват на генералната линия на партията, партон на прокуратурата. А вие откъде знаете какви са техните показания? Техните показания в основни линии са част от показанията им по основното дело, разбира се, и те са част от материалите по основното дело. Вие твърдите, че те не са се огънали, тези хора? Аз твърдя следното, че конструкцията на прокуратурата по това смешно обвинение е толкова несъстоятелна и е резултат очевидно от някакво неимоверно бързане. Тези материали по това дело са отделени преди 3 години и около 3 години в градска прокуратура са се занимавали основно в посока неплащане на данъци върху така получените суми. А как са били получени тези суми? Защото ние чухме от две прокурорки, от спецпрокуратурата по новините, които казаха, че те са ги получавали под формата на бонуси, които да връщат обратно при вас в КТБ и това е прането и сумите са около 300-400 хиляди лева всяка. Не мога да разбера тази схема. Моля да ми я разгадаете. Според твърденията на прокуратурата, които се базират, разбира се, на поредните показания на главния им свидетел. Става дума за Бисер Лазов? Става дума за Бисер Лазов. Според тях, източника на тази моя черна каса са били кредити в корпоративна, които са били теглени на каса от сметките на някакви фирми. Не знам точно кои, но са изписани някакви фирми, които вероятно са кредитирани през декември 2013 година. И сега вижте къде е абсурда на тая конструкция. Значи, някакви пари от сметките на тези фирми, кредитирани от банката, са отишли в моята черна каса, след което на мене ми се е наложило да ползвам няколко човека, които да вземат пари от тая черна каса, т.е. безотчетни, и да ми ги донесат пак на мене. Осъзнавате ли абсурда на тяхната конструкция? Разбрахме, че отначало един от тези хора е бил привлечен под отговорност за неплащане на данъци. След това цялата тая работа е преформулирана в пране на пари, а става дума за какъв вид разплащателни документи. Питам ви, защото това, което аз научих, ми се вижда странно.
Става дума за разходни касови ордери. Възможно ли е такова нещо? Разходният касов ордер въобще не е първичен счетоводен документ, но нека да се довърша мисълта за абсурдната конструкция на прокуратурата. Значи, тези хора казват така. През 2013 година на Василев, на когото черната каса, според главния свидетел на прокуратурата, била заверена, са ми донесли някакви пари, като са се подписали с разходни касови ордери. Първоначално те са се опитали, но това е всъщност конструкцията, която сега е разработена. Първоначално те са се опитали да ги привлекат като обвиняеми или поне да ги шантажират, че ще ги привлекат като обвиняеми за неплащане на данъци върху тези средства. Да. Което е абсурд, защото той няма как да получи доход неидентифициран. Той трябва да получи доход от фирма. А не може да получи доход от черна каса. Черната каса, нали за това е черна каса, да са безотчетни парите. След като обаче виждат, че конструкцията им тази първоначалната не излиза, а и освен това риска там това производство евентуално да попадне в Софийски градски съд, където могат да попадне на съдия, който ни им е подвластен, те решават набързо да го препратят към любимия им специализиран съд, вече като обвинение за пране на пари. Възможно ли е да става дума не за фалшификация, а за някакви, защото се говореше и за бонуси новогодишни, от много-много по-предишни години, когато левът е неденоминиран. Има страшна каша, извинявайте, че ви питам за това, но вие трябва да го обясните, защото сте публикували в своя блог материал за това как спецпрокуратурата се е превърнала в репресивен орган и казвате, че тези пет души са напълно невинни. Да, потвърждавам, че тези пет души са напълно невинни, защото първо, ние адвокатите не са видяли още оригиналите на тия разходни касови ордери, за да можем да твърдим какво е точно, но със сигурност тези разходни касови ордери са с години от преди 2000-та година и част от хората, с които са говорили адвокатите, са казали, че те припознават своите заплати от това време в неденоминирани левове, че те ги препознават. Разбира се, тези разходни касови ордери след това вероятно са били дообработени под диктовката на прокуратурата от главния им свидетел с едно добавяне за актуалност от декември 2013. Но забележете, че датата и годината 2013 вече не са поставени на тези разходни касови ордери с ръкописно, а с печат. Очевидно са се страхували, че пряката съпоставка на това, което е писано преди и това, което е добавено за актуализиране, няма да издържи нито една проверка, нито една графологична експертиза. Какво послание ще изпратите на хората, които в момента са в ареста и на всички други, които плащат цената на погрома на КТБ, без да заемат позицията на Бисер Лазов, например? Кажете им нещо, лично. Аз се гордея с тях и съжалявам безкрайно много за това, което крайна сметка им причиняват. Убеден съм, че правдата ще възтържествува и съм убеден, че ние ще направим всичко възможно, за да ги извадим час по-скоро от ареста. Независимо от гротесната организация на прокуратурата, която, забележете, спецпрокуратурата е скалъпила обвиненията срещу тези хора в рамките на 9 дни, между 31 декември 2018 година и 9 или 10 януари 2019. Тогава
вадя трета графологична експертиза от специална поръчкова частна лаборатория, след като първите две експертизи са от техни вътрешни топ експерти и които показват несъответствие на подписите, и то най-вече несъответствие на подписите по време. И тогава се вади трета експертиза, която им е била необходима категорично да бъдат припознати подписите на хората. А освен това, дотолкова доколкото първите показания на лицето Лазов не са съответствали на скалъпената конструкция от тях, те са направили допълнителен разпит на Лазов на 9 януари, за да сглобят конструкцията и да ги обвинят в пране на пари. Абсурд! Как си обяснявате това, че прокуратурата много избирателно слуша показанията на Бисер Лазов? Примерно, излязоха протоколи от разпити на Бисер Лазов и аз ги показах в едно от последните предавания на Сашо Диков по покойната вече телевизия BIT, че са били раздавани пари от банката, според показания на Бисер Лазов и Юлия Илиева, касиерката, на Кънчо Стойчев, на Андрей Райчев, на Гамизов Стефан, на не знам кого си още, на хора от така наречения политически елит. Защо тях не ги разследват за тези взети пари, ако такива са вземани, господин Василев? Аз не знам. Вие можете ли да ми кажете, вземани ли са такива пари от такъв тип хора? Значи, ако става въпрос за това, най-напред те трябваше да се заинтересуват от виртуалните, според определението на самия Лазов, таблици и фирми, и от определени статии в тези виртуални таблици и фирми с хубавото название ДП и ДП1. Но, както виждаме, според спецпрокурора Гешев, този ДП и ДП1 има ли толкова общо с банката, колкото Обама и Путин? Всъщност прокуратурата, и в частност спецпрокуратурата, за мен действа заедно с Бисер Лазов като организирана престъпна група за фабрикуване на доказателства с цел репресия, обвиняване на абсолютно невинни хора. Чу се тук и се подписа, че до края на миналата година ще стане ясно до какво води това разследване, което ще стигне до бюрото на американския президент, но някак си този акт Магнитски се отлага по отношение на разследването за умишления разгром на банка КТБ. Какво ще кажете по този въпрос? Разследването по Магнитски в крайна сметка е абсолютно административно, то не е съдебно разследване и не знам кой какви сведения е давал. Аз смея да твърдя, че официално изявление на американски власти по време на разследване не би било възможно, така че всички информации, които са достигали, са били опосредствани. Аз нямам такава информация, но знам със сигурност едно, че апликацията е актуална, а то вече е достатъчно. Дали актуална. Дали ще излезе, това е друг въпрос. Вие твърдите, че е актуална? Абсолютно. Говори се също така, спекулира се с това, че сделката за изтребителите F-16 е договорена срещу това разследването по Магнитски да не излезе на бял свят или поне не сега. Не мога да коментирам чак такива политически интриги. За това ще се спестя моя коментар по този случай. И ще остана при потвърденото преди малко от мене. Апликацията по Магнитски атом. Кажете ми, след като това е така, а защо тези хора, които вие наричате организирана престъпна група, не се безпокоят да засипват с обвинения все повече и повече хора? Става дума и за адвокатската кантора на Лазар Карадалиев. Става дума и за сегашната група от обвинени хора. При положение, че, както вие казвате, пък и хората на Карадалиев твърдят, че тези обвинения са много лесно разобличими.
Защо не се безпокоят от това? Очевидно се чувстват безнаказани и за тая безнаказаност естествено има значение и в общи линии безучастността на обществото. А защо обществото според вас е безучастно? Във вашата публикация, последна във вашия блог, вие директно призовавате хората да не се превръщат в съучастници на една диктатура. Не знам. Може би в крайна сметка съществува в общи линии и омерта по отношение между политическите сили, по отношение на случая КТБ и на мене лично. Разбира се, медиите, особено на Пеевски, пък и не само медиите, на Пеевски направиха всичко възможно да ме опишат в най-черната светлина. Предполагам, че е комплекс от фактори и страх, защото те показват просто, че са безскрупулни, не се спират пред нищо. Сега, когато започнаха да посягат и да прилагат методите, които прилагат спрямо мене, моето семейство, останалите обвиняеми, подсъдими и така нататък, когато започнаха широко да го прилагат спрямо други хора, може би пък тази безчувственост и безучастност по някакъв начин ще се промени. Възможно е, обаче едно свое култово участие в шоуто на Слави Трифонов преди известно време, господин Борисов каза, че банка КТБ е разгромена по вина на БСП по време на управлението на Орешарски. Той продължава да излъчва възмущение от разгрома на КТБ. Той добре излъчва възмущение от разгрома на КТБ. По принцип е прав. Крайна сметка КТБ беше атакувана от прокуратурата по време на управлението на коалиционното правителство на БСП. И тук спор няма. Тогава друг е въпросът. Защо няма последствия тогава за хората, които са били отговорни? Защо няма последствия за Орешарски, който стана след това кандидат-президент на ДПС? Защо няма последствия за Петър Чобанов, който беше министър на финансите и сега е депутат от ДПС? Защо няма последствия за цялото ръководство на БНБ, който допусна прокуратурата да измести БНБ от надзорните функции? Защо, след като е толкова последователен господин Борисов по отношение на критиките си към БСП, в момента е най-големия фен на Станишев и на неговото преизбиране за лидер на ПЕС, а по това време Станишев беше лидер на БСП и прочее, прочее. Каква е икономическата логика сега така активно да бъде атакуван Дунарит? Ами очевидно, Дунарит е един от малкото активи, които не са прекарани през ръцете на Пеевски. Почти всичко останало вече е минало под една или друга форма. На Дунарит му се търси купувач, на който Дунарит да бъде прехвърлен на Бесеница, за да може да се разчете. Аз дори бих могъл да кажа, че този купувач би могъл да е свързан с Пеевски и с задължения на Пеевски към това лице, например. Така че сега с Емилиан Гебрев, дали се обичаме, дали се харесваме, не сме любовници да се харесваме. Истината е следната. Когато управителите на дружеството майка на Дунарит разбраха, че нямат шансове да спасят Дунарит, те са влязли в контакт с Гебрев и са договорили сделка, при която на практика Дунарит и Емко да разплатят дълговете на фирмата майка. И това всъщност е сделката. Тогава става въпрос за 60 милиона лева, които Емко са поели ангажимент да платят към дълговете не на Дунарит, които са изплатени от самия Дунарит, а към дълговете на фирмата майка, защото тези хора представляват фирмата майка и те имат интерес да разплатят своите задължения към банката. Е точно срещу това желание
на Гебрев и на менеджерите на фирмата майка на Дунарит, се противопостави Пеевски, защото въобще не е тайна, че Пеевски постигна сделка с Едуардо Миролио. Дали е била доброзорна сделка или резултат в резултат на какво не знам, но на практика Пеевски превзе вземанията на фирмите на Миролио от банката, респективно от Дунарит. И се възползва по най-арогантния възможен начин, разбира се, с активната помощ на синдиците на банката, т.е. на управителя и на управителя на фонда за гарантиране на влоговете и на ресорния му министър Горанов, както разбира се и с активната помощ на другия министър на икономиката Караниколов и на подведомствената му държавна консолидационна компания. Това са брутални кражби, подсъдни действия на синдиците, които признаха вземания, които са съдебно оспорени от същите тия синдици в съда. И до ден днешен това производство не е завършено. Но се надявам, че някой ден ще стигнем и до там. Има ли основание изобщо за надежда, че делото за КТБ ще се развие така, че истината за КТБ да стане ясна? Или времето ще излекува нашето любопитство? В този формат на трибунала, наречен специализиран съд, при това господстващо статукво, аз не виждам шансове. Но аз смятам, че ножът е опрял до кокала, не само за нас, не само за моето семейство и всички несправедливо обвинени и подсъдими, а и за болшинството от мислещите хора в България. И поради тая причина вярвам, че рано или късно и светът, в частност Европейска комисия, а и Америка ще обърнат своя поглед към България. В момента в радара са Полша, Унгария, дори Румъния, но на път е и България, защото с нашата 4-годишна борба на мене, на моето семейство, на други симпатизанти, ние успяхме да извадим случая от чисто български и да го направим интернационален. Тоест, той е известен вече на международната общност. Така че, ако тези господа са заели позата на Штраус, те трябва да знаят, че червените им с извинения задници са добре видими отвън. Разбрах ви много добре. Благодаря ви за това интервю. В честно казано с Люба Колезич остава да видите. Собственикът на Дунарит Емилиан Гебрев отново мишена в епизод от битката за най-стария оръжеен завод у нас. Стои ли държавата зад скритите играчи, наточени да го превземат? Експертът и бивш посланник на България в Русия Илиян Василев. За видимото и невидимото в войната между олигарсите Кирил Домусчиев и Валентин Златев. Адвокат Маргарит Мицев, бивш депутат от 36-тото Народно събрание. Законът за конфискацията води до произвол. Но раковото заболяване е заложено между редовете на самата Конституция. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.